групата ни днес има нов студент. Чуйте диалога, с който се запознаваме с него. Здравейте! Как се казвате? Казвам се Томаш. Приятно ми е, аз съм Ирина. Откъде сте, Томаш? От Чехия. Какво правите тук, в България? Работя. Къде работите? Работя в една строителна фирма. Сега да прочетем диалога заедно. Здравейте! Как се казвате? Казвам се Томаш. Приятно ми е. Аз съм Ирина. Откъде сте, Томаш? От Чехия. Какво правите тук, в България? Работя. Къде работите? Работя в една строителна фирма. Какво работите? Инженер съм. Вие говорите добре български. Благодаря, но не говоря много добре. Обаче разбирам всичко. От кога сте тук? От една година. Какво работите? Инженер съм. Вие говорите добре български. Благодаря, но не говоря много добре. Обаче разбирам всичко. От кога сте тук? От една година. Ако желаете, може да прочетете още веднъж самостоятелно диалога. Сега отговорете на следните въпроси, които са свързани с текста, който прочетохме. Новият студент Гомеш ли се казва? Не, не се казва Гомеш. А как се казва? Казва се Томаш. Той от Полша ли е? Не, не е от Полша. Откъде е? Той е от Чехия. Какво прави Томаш в България? Учи ли? Не. Томаш не учи в България. А какво прави? Работи. Къде работи Томаш? Томаш работи в строителна компания. Какво работи Томаш? Работник ли е? Не, Томаш не е работник. А какъв е? Томаш е инженер. Томаш добре ли говори български? Да, Томаш добре
говори български. А разбира ли български? Да, Томаш разбира български. От кога Томаш е в България? Томаш е в България от една година. Не забравяйте, когато говорите на приятел или на човек, който е равен на вас, може да говорите на ти. Когато обаче говорите на шефа или на непознат човек, използвайте формата вие. Томаш е от Чехия. Но да видим дали ще разпознаете имената на други страни, ако са написани или произнесени на български език. Здравка е студентка от България. България. Натали е делегат от Франция. Франция. Костас е журналист от Гърция. Гърция. Марчело е лекар от Италия. Италия. Патрик е учител от Ирландия. Ирландия. Жак Брел е певец и композитор от Белгия. Белгия. Дейвид Бекъм е футболист от Англия. Англия. Рафаел Надал е тенисист от Испания. Испания. Талин е столицата на Естония. Естония. Бетовен е композитор от Германия. Германия. Моцарт е от Австрия. Австрия. Моят любим писател е Селма Лагерльоф. Тя е писателка от Швеция. Швеция. Нилс Бор е физик от Дания. Дания. Ленин е революционер от Русия. Русия. Букурещ е столица на Румъния. Румъния. Ето страните, които току-що научихте, можете да ги четете и произнасяте. Задачата ви е да ги подредите по азбучен ред. Сега прочетете самите страни. България, Франция, Гърция, Италия, Ирландия, Белгия, Англия, Испания, Германия, Естония, Австрия, Швеция, Дания, Русия и Румъния. Ето как са подредени страните по азбучен ред. Австрия, Англия, Белгия, България, Германия, Гърция, Дания, Естония, Италия, Ирландия, Испания, Швеция, Румъния, Русия и Франция. Да прочетем още един диалог. Здравей, Натали! Как си? Благодаря, добре съм. Ти откъде си? От Белгия ли си?
Не, не съм от Белгия. От Франция съм. А ти откъде си, Томаш? Аз съм от Чехия. Довиждане. До скоро, Томаш. До утре, Натали. Да прочетем заедно диалога. Здравей, Натали. Как си? Благодаря. Добре съм. Ти откъде си? От Белгия ли си? Не, не съм от Белгия. От Франция съм. А ти откъде си, Томаш? Аз съм от Чехия. Довиждане. До скоро, Томаш. До утре, Натали. Томаш иска да учи български и затова отива в учебния отдел на университета. Ето какъв разговор провежда там. Добър ден, госпожо! Добър ден! Искам да уча български език. Мога ли да се включа в курса за чужденци? Да, можете. Как е името ви? Томаш. А фамилията ви? Фамилното ми име е Иршак. Казвам се Томаш Иршак. Откъде сте, Томаш? От Чехия. Идвам от Чехия. Готово. Курсът по български език е на втория етаж. Започва от утре, от 9 часа сутринта. Кабинет 104. Това ли е всичко? Да, това е всичко. Включен сте в списъка на групата Успех. Благодаря. Добър ден, госпожо. Добър ден. Искам да уча български език. Мога ли да се включа в курса за чужденци? Да, можете. Как е името ви? Томаш. А фамилията ви? Фамилното ми име е Иршак. Казвам се Томаш Иршак. Откъде сте, Томаш? От Чехия. Идвам от Чехия. Готово. Курсът по български език е на втория етаж. Започва от утре, от 9 часа сутринта. Кабинет 104. Това ли е всичко? Да, това е всичко. Включен сте в списъка на групата. Успех! Благодаря! Име и фамилия. Българите имат по три имена. Име, бащино име и фамилно име. Но да ви кажа честно, лично на мен ми се струва, че фамилното име започва да придобива малко неясни очертания в наши дни. Едно време всеки е принадлежал официално към определена фамилия.
Днес обаче хората живеят много по-индивидуално, откъсват се от старото разбиране за фамилия, понятието за семейство става много по-тясно. Мислила съм си какво ли си представят хората днес, когато им се роди дете и в болницата им зададат въпроса как ще бъде фамилното име на детето? Някои записват като фамилно име името на дядото по бащина линия. Други преповтарят фамилното име на бащата. Различно. Това с фамилните имена наистина е феномен в наши дни. Да се върнем към Томаш. Кога започва курсът му по български език? Спомняте ли си? Да, утре. Курсът по български език започва утре сутринта в 9 часа. Това е повод да научим няколко израза за време. Вчера, днес, утре. Още веднъж. Вчера, днес, утре. Сутрин, следобед, вечер. И отново. Сутрин, следобед, вечер. Тук е мястото да научим и дните на седмицата. Започваме от първия ден след края на седмицата. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя. Опитайте сега сами. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота и неделя. За да определим кога, в кой ден нещо се случва, използваме предлога в. В понеделник, във вторник, в сряда и така нататък. Сигурно ви е направило впечатление, че казваме в понеделник, в четвъртък, в събота, но в вторник. В и в означават едно и също нещо, но се подчиняват на следното правило. Когато думата, която следва предлога, започва с буквите в или в, използваме предлога в. Във всички останали случаи използваме формата на предлога в. Ето един пример, с който ще илюстрираме това правило. Основните закони в физиката. Но истински лидери в политиката. Просто се произнася по-лесно. Да се върнем към изразите за време. Четете след мен. Кога идва шефът? Кога идва шефът? В понеделник сутринта. В понеделник сутринта. Искаш ли да вечеряме заедно? Искаш ли да вечеряме заедно? Да. Кога? Да. Кога? Във вторник. 8 часа. В
Вторник в 8 часа. Той ходи на курс по български език. Така ли? Кога? В сряда след обед и в петък вечерта. В колко часа? В сряда започва в 3 часа, а в петък в 6 часа. Той ходи на курс по български език. Така ли? Кога? В сряда след обед и в петък вечерта. В колко часа? В сряда започва в 3 часа, а в петък в 6 часа. Току-що въведахме една нова въпросителна дума. Колко? С тази въпросителна дума питаме за количество. Например, колко е часът? Колко струва? Колко далеч? На всички тези въпроси можем да отговорим само ако знаем названията на числата. Като начало, нека да се научим да броим до 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Още веднъж, четете самостоятелно и аз ще ви помагам. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ако сте научили цифрите, нека да направим едно упражнение. Ще видите няколко арабски цифри. Задачата ви е да кажете названията им на български език. 3 5 4 1 8 10 9 7 6 и 2. Сега нека да прочетем заедно следващите кратки диалози. Как пътуваш до работа? С трамвай номер 9. А ти? Аз сменям 2 автобуса. Така ли? Кои? Автобус номер 4 и автобус номер 8. Сега четете самостоятелно. Как пътуваш до работа? С трамвай номер 9. А ти? Аз сменям 2 автобуса. Така ли? Кои? Автобус номер 4 и автобус номер 8. Колко струва тази книга? Книгата струва 10 лева.
Февро, това колко прави? Около 5 евро. Колко струва тази книга? Книгата струва 10 лева. Февро, това колко прави? Около 5 евро. Колко ученика има в стаята? В стаята има 6 ученика. Всички ли са момчета? Не, има 4 момчета и 2 момичета. Колко ученика има в стаята? В стаята има 6 ученика. Всички ли са момчета? Не. Има 4 момчета и 2 момичета. Ето две думи на български език, свързани с изразяването на количество. Цифра и число. Цифрите, които използваме в работата и в ежедневието си, са 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Числата, които можем да напишем и изразим с тях, са безкрайно много.